Аз съм Лилефа. И сега ще покажа как трябва да се правят набирания. Мега набирания. Нека всеки пиши методи, ти се правят интересни и ми вдигате тъй. И аз тъй ми се правят. И се прави тъй. Лилефа. Лилефа истината. Сега ще покажа. Е така да прави. Оп! Оп! Ебе! Я той се прави. Аз съм карате нинджа, а съм Лилефа електрика. Аз съм ракетата мускул. Сам ми кажете, не би ли прилича на конечна? Топ.